Добре ти беше най-новият проект на Алисия и Тони Стораров в ефира на FanTV. Екипът ни е на снимачната площадка на този експлозивен клип. Останете с нас, защото ние следим най-интересното, а то предстои. Късно явно го разбирам, лъжа било е, че те имам. С друга бил си, зад гърба ми, заслужих ли това? Аз обаче ти го върнах, с нощи другия прегръщах. Хубаво му беше каза, но и на мен така. Тони, след първият ви толкова успешен проект с Алисия, Не давам да си чужда, отново записахте заедно песен. Как решихте да се случи това? Без уговорки, без планове, хубавите работи стават така, в принцип. Било е писано да направим още една песен и ето, че стана. Тук участвам само като фичерен, обаче песента си е нейна. Много хубава песен, желая успех на песента, сърце. И днеска снимаме клипа на песента. Мисля, че клипа също е добър. Песента добра, клипа е добър, изпълнители долу-горе добри. Така, мисля, че се получи нещо много яко. Днес заснемаме втори ни проект с Тони Стораро. Този път не е дуетен, този път е фьючеринг. Една песен, която всъщност беше негова. Но когато аз я чух, страшно много ми хареса и музиката, и текста. И го попитах дали е съгласен да я направим като дует. И впоследствие всъщност той ми я даде и каза, че ще участва като фьючеринг. Песента мисля, че се получи доста добре с неговото участие. Мрази ме, давай, но когато най-пиян съм и когато грубиян съм, пак съм ненормално влюбен в теб. Не ми прощавай, но ще разбереш след време. Днес заснемаме така един доста интересен клип, тъй като има история, която ще видите. Доста дълго време продължава заснемането. Толкова късно е, аз сега те първо ще снима моята част, защото имаме актьори, които играеха преди това. Добре ти беше, мене като ме болеше, докато в ръце държеше тая лудовлюбената в теб. Добре ти беше и спокойно даже спеше, много влюбен в мене беше, щеше, верен да си минали. А ти помогна ли при записа на песента? Да, по принцип аз, защото бях изпял вече тази песен. Пак казвам, че тя си има собствен стил на пеене, моят стил си е друг. Тя си го спя по нейния начин, даже се получи по-добре според мен. Тя сложи нейния почерк. Помогна ми при записа на песента до толкова, че той вече беше изпял и аз до някаква степен се придържах към това, което той е изпял, но в моя си стил. Лесно ли се работи с Алисия? Не съм лесно, така да с Алисия знам като малка, още с идването в Ара Мюзик. Тя също ме познава много добре, вече сме приятели от много години. Да не кажа от 10 и даже повече години. Познаваме се много добре. През тези години сме поддържали само приятелски отношения, където сме могли, сме се помагали. И надявам се, че това ще продължи така още дълги години, защото и двамата сме такива хора, които сме позитивни, не сме зло настроени към никой. Тя си е професионалистка вече, колко години работи, вече се знае какво да прави. Прави хубави песни, харесва ми. Придържах се към неговото, но вкарах и от моето, от моя си стил. Аз много се радвам, че когато му пуснаха финалната версия на песента, той много я хареса. И по никакъв начин не му стана неприятно, че аз съм изпяла неговата песен. Той така с чисто сърце и душа ми я даде. Мрази ме, давай, но когато най-пиян съм и когато грубиян съм, пак съм ненормално влюбен в теб. Не ми прощавай, но ще разбереш след време, че е лошият в мене.